Благословен Бог наш, сега нине и присною веки веков. Амин. Днес на официална церемония бе открит обект, инсталация за предварително третиране на битови отпадъци и компостираща инсталация за разделно събрани биоразградими или зелени отпадъци. В регионалната система за управление на отпадъците, освен община Благоевград, са включени общините Симитли, Рила, Кочериново и Бобошево. Обектът е реализиран по оперативна програма Околна среда и е на стойност близо 12 милиона лева, каза при откриването временно изпълняващия длъжността кмет на община Благоевград Ясен Поп Василев. Европейското финансиране 8 милиона лева, националното съфинансиране 1,5 милиона, останалото е съфинансиране осигурено от 5 общини. Буклукът, който ще бъде депониран в клетката 1, ще е с минимум 30% по-малко. Това е главната ни цел, допълни Ясен Поп Василев. Аглика Георгиева, представител на фирмата, изпълнител, уточни, че на тези инсталации има три иновативни решения, които се прилагат за първи път. Инсталацията е пилотна поради тяхното съчетаване. Първо, това е компостиращият модул. Второ, модулът за балиране с пренос от различни нива на инсталациите на отпадъците. И трето, това са контейнерите за стабилизиране на органичната фракция, които са специално разработени за този проект, както и машините, допълни Аглика Георгиева.